Аз съм Николай Бареков, трети по рейтинг в държавата, човек, който иска да управлява България. Своята дълбока поетика с тези дълбоки символи, мобифони, коли, пички, гаджета, мангизи, долари, марки. Аз съм единственият политик на наречие, който е бил при хората. Би ли го поганяла малко? Пей си, бате, пей! Бареко ще свири! Хората, особено младите хора, между другото, те са много мотивирани. В политиката забелязвам, че колкото повече лъжеш, толкова повече те приемат за голям политик. В политиката забелязвам, че колкото повече лъжеш, толкова повече те приемат за голям политик. Забравих да ви благодаря за това, че се набутнахте за 400 лева да дойдете да ме гледате мене тази вечер. Личето хапа по ухото. Или това е вече легенда. Внимавай, че ми го притискаш, бе. Можеш да свириш на дудук? Ами се науча. Тук, видиш ли? Това е дудук. Аз преживях един много силен момент за себе си. Така? Преди около една година, когато тръгнах на поредното турне България. Нека всички пиратки да вземат своето място. Прекрасна песен, две мнения няма! За момичето, което се класира на първо място днес от офиса на ВИС-2. До 1997 година СИК и ВИС се занимаваха с едно и също. Рекет, посредством застраховане и всички други престъпни дейности. Включително аз твърдя, че имам съмнение за амфетамини, синтетична дрога и контрабанда с гориво. От офиса на ВИС-2. Готов съм да отговарям на всякакви въпроси. Съдете ме по думите, а не по делата. Idolki, z nami, uczyło cię,